Тъй съм тръгнал 0 и съм играл на лимки, само че знаете за лимките как се играе, правя се един отвор и с лимки, знаете играта с лимки, как е с пръстите. Ще ви кажа нещо за моята глава, принципно, какво е да те застрелят или просто да се една диня, да ти пръсна динята и тиквата или черепа, или накратко измисля един нов спорт, между другото. Първо, аз запазвам правата си във виртуалното пространство. Всичко какво съм направил в миналото, аз съм създателен на този спорт, но по пътя на логиката, като не, това е преценката, спрямо отговора по министерство. Сега за отговорите, за ефтиния начин бих казал, то се лечи какво е възпитанието от тяхното до първите 7 години, 14 години, 26 години до 31. Ще замълча образователна система в България, но т.е. винаги се оправдаваме, пък аз бих казал, винаги възмазвам по логика, че спорта се казва, много съм обичал един обръч. Обръч е всякакъв размер с една пръчка забита, с какво са цели, каквото ви доди на ум е спорта, български спорт, моя спорт, а какво имаш в ръката си? Всякакъв тип материал от една нула с една пръчка забита до въздуха, до играта, моята игра, по какъв начин го правя, патента е мой, за какъв патент? За кръга и за пръчката. Но няма да ме забивате на кол, главата ми, по този начин казвам го психологически, миналото, далечето минало е било така, но не с диващината, с личното мнение. Относно спорта в България ли? Нов спорт е. Дори и бухалка, хокей, голф, дори футбола, волейбола, баскетбола, само че не като нивелир, а на обърнат нивелир в строителството, само че кръгла нула една пръчка. Това е спорта, а с плодовете и зеленчуците ли? Дори и подхранвам целия бизнес е измислен в Нью-Йорк, който го има същия в България. Но ще ви кажа едно нещо. В космоса ли? Тренировката на военните и на туристите и на бизнеса горе. Подарък от космоса, че аз съм синия звяр. Български, международно, за българските военни и българските служби и държавната политика за тренировката някой ден. Ако имат самочувствие, могат, но и доста време ги чакам, аз вече съм на 36 години, не ми е интересно. Просто ще ги чакам, ще кажа браво. Явно повечето хора са били смесен тип спрямо мисленето и характера. Е безплатно за тях, в полза на държавата, както и в бизнеса, и в политиката, защото и в политиката трябва малко развлечение и почивка. Е безплатно и за тях, но за десятка, за десетте ми пръста, за ръцете и за краката ми ли? И за вас се отнася и за мене. Тук от гледна точка на пътна безопасност и за разликата до космоса. До бизнеса също за билдинга. Алекс, съгласна с професор Антонио отпред. Антонио отзад. Антонио, къде са останалите? Много станахте. Не мога да се съберем на тим билдинга. Се съберем в виртуалното пространство. Алекс малко по-късно. Дистанционно и по-лично. До 5 години имам време, Алекс. Окей. Това е. Това ме е моята менеджерка по всичко. Най-добрият човек. Това е. Относно филмите, подкрепям и музикалната индустрия, филмата индустрия, театралната, спектакли и операта. Всичко, което е свързано с изкуство, дори изобразителното и образователна система, дори за един служител, за едни родители, винаги ще измислят някакъв социален български вариант. Подарък за всички, но във виртуалното пространство, във виртуалното, не реално, но виртуално, аз съм го създал този спорт, а давах достатъчно жокери за бойните спортове на България. Подарък лично от мене. Гледайте. Нью-Йорк. Да съм мишена от ясно ли? Все си ма топели
с политическото мислене и така от ляво или от дясно измесено. Казвам го по този начин, защото и големи хора, вече и стари, и по-млади, като са направили нещо, изградена е мрежата, тяхната, каквато и да е, дори да е нула, или просто някаква услуга, защото може би е услуга от моя страна, преди регистрацията, но знаете една работа какво означава. Казвам го по някакъв начин. Всичко е послуга, не е въдразно. Но и това, което правя, плащам си на себе си. Това е. Всичко, което е измъдрено от моя мозък, под моята организация, какво съм казал, е това, което е моята част. А в реалното пространство, относно държавата, естествено ще кажете, да, това е нашия спорт, можем да го споделим с вас, това е за Министерство на спорта и младежта и с разликата с другите министерства, вече на земята. И да, той е един от нас, и аз, нали, един за всички, всички за един. Ай, това е, че аз съм един, че кмет е един, кмет, какъв пол, това не ме интересува, че и президент е един, какъв пол не ме интересува, че и президент е един, какъв е пол не ме интересува, че министър на вътрешните работи е един, ма той е министър, един човек, какъв пол, какво мисли, не ме интересува, общо трябва да е общо еднакво спрямо държавната политика. Мисля, че инвестирах с проекта и в спорта още едни 500 милиарда и за трите съюза, Нью-Йорк общо плюс САЩ, Европейския съюз, Евразийския съюз плюс Русия, Москва, още 500 милиарда за държавата плюс някаква част като бонус за българската икономика, какво съм казал, и още 3 милиона работни места спрямо разликата, 2 милиона тук, там 4 милиона, колко станаха за България? 2 милиона в България. Така, мисля, че ще успеем и тези, които са от пенсия, пенсионерите, и те нещо да изкарат някой лев, като имат възможност. Сложно се изразявам. В чужбина в България още 2 милиона. Какво съм обяснил в предно видео. Когато пусна линк, това е лично. Но когато напиша текста, е официално. Отговора нормално е. Защо и ние си общуваме по някакъв начин преди да сложим на микрофона официално обаче. Но въпрос, той използва своята медия, радио. Това е за някой, който им е чудно, и аз като медиен радио космос, космически бос, така се изразявам, ви също сте такива, българите и чужденците и вашите представители в България, на наша територия. Ма аз като съм на... Имате едно на ум. Каквото е тук, такова и там, но имам едно на ум, че дори когато съм се родил там и когато съм се преместил, поне 10-15 години да имам поне едни 100 000, 10 100 000 човека, поне да ме познаят съм човек, някъде си в някакъв град, тогава разликата знаете как е. Но аз не го мисля. Просто не го мислете. Това е. Пропуснах ли нещо? Не е лесно и в моя спорт път на безопасност. Така е. Аз съм българския мастър Антони Найденов в път на безопасност горе в космоса. Но доли трябва да се качвам горе ли? Глупост. Естествено, че наши майстори могат и там да се качат, защото може да се позволят. Аз няма смисъл. Когато попитам някакъв човек, който е чужденец обаче, може ли двамата и поне един приятел, всеки ще влезе в този филм. Нали? Винаги ще вкарам в филм, реален според възможностите, но винаги ще ви давам шанс в виртуалното пространство за IT сектора да го правите професионално. А пък Алекс, коя ли? Винаги трябва една жена, която да му успява психологически. А за разговорите ли? Сега ще ви дам отговора на български език за картата. Карта си карта, но ще направя едно смело предложение. Спрямо корпоративна сигурност и национална сигурност за президента, премиера,
какво правиш, бе, съветник? Сега си ма досвала с тези нерви, бе. Какво? Какво ма ми прекажеш направо отзад, къде той е? 4 охранителя за премиера, 4 охранителя от програмата за президента, 4 за кмета и за останалите министри, както и за тези бившите от 1878 до 2021 година, подарък от Антони Найден, защото съм българен човек. Но самочувствието, няма да ви казвам, ние сме българи, но сме и гърци, ние сме българи, но италианци, гърци и турци, но сме и българи, и руснаци, леко румънци, но сме българи и руснаци, българи. Колко по 10% спрямо, че съм на 100% българин, а относно гражданска регистрация, административно обслужване за комуникацията, отново български университет за курса, като все едно съм изкарал бакалавър и магистър, пък не ми трябва, съм си доказал колко е ценно българското образование в София за първия и втория пример и за Софийския университет, и за Икономическия университет във Варна. Толкова съм се доказал спрямо средното си образование с 12-ти клас, за Ловеч, Стара Загора и за Добрич и за София относно медицината, Международния кръст и Синия кръст международния. То пък та 15 години от полумесеца да ме убити, то пък смешно. То пък също за Рубина, то пък смешно. Ама моя Рубин е леко като нула, вътре в един пръстен, класически, червен фамилия. Може да е наполовинка някак си, като диамант Рубин. Още чакам да си го сложа, като ми дори времето, защото много работих, че съм един от червената фамилия. То не е точно това. Това е социална, бизнес, политическа, полицейска, военна фамилия. Международна. Но относно синия звяр, там е общо, бе, хора. В космоса е общо. Обаче, не знаете, че съм един. Е! Ще ви кажа едно нещо. Защо? Това е дори и за хората, които са с различно вероисповедание, български християни, католици, мюсюлмани, будисти, протестанти и друг тип вероисповедание. Аз съм православен християнин. Относно Израел, Палестина и Египет, мисля, че съм дал нещо на принцовете на тяхната територия и на разликата. С добро. Но винаги знаете едно. Винаги трябва да има някакъв контрол, образователен като човек. Но ще ви кажа едно нещо. Пак си забравих мисълта, ма не е лесно. Затова 13 минути, така е. Само една секунда. Алекс, не ми е лесно. Относно защо го направих така в видеото ли? Винаги ще имам по един човек, навсякъде с мълчание, и аз с мълчание, аз по принцип. Отговор е от един филм, малко по-назад за миналото. И аз съм една въшка и съм бълха, бълха и въшка и съм човек. Това е достатъчно за националната сигурност на България и в чужбина, но каква е логиката? Той е един български звяр. Естествено, и мислим каквото мисли Антони, защото Антони Найденов от груп давал, защото е един. Останат, какво ще кажат там? Еди така мислим, че един. А вие какво мислите, колега от Европейския съюз? Също. От Евразийския съюз? Също. За кое, бе, колеги, че съм президент или и премиер заедно? Ами, мисли двама, ма той ви сте по двама, но всеки ще го каже по някакъв начин тяхен стил. Ай, това искам, да сте заедно. Ама ако трябва ще го направя, ще ви изнудя. Аз съм човек, който ва дразни двамата. Ама е и със старец. Не е лесно. Е, знаете какъв съм. От малък съм такъв
Know-how. Повтарям. Know-how. Дали съм... Know-how. За писането с перото е достатъчно, но отговора по международно военно-политически, полицейски-политически и политически за първото и второто и бизнес-политически и служителско-политически на държавно-общинско и частно и смесен тип управление в България и в чужбина, мисля, че е достатъчно. Вие си направите преценката, защото това видео е подарък единствено от сектор сигурност, от пътна безопасност. И принципа ми е следния. За управляващи, от как съм се родил, от 1878 година, тези, които са в сектор сигурност, действащи обаче, и тези, които държавата им назначила охрана, безплатно, с тяхно разрешение, да не се меси. В чужбина също ви носите отговорност за това видео. Аз просто технологично на български не нося отговорност. А относно сектор сигурност, с ваше позволение, тези, които и те имат нужда от 4 приятеля от програмата, от моята програма, безплатно, ай така се досват, но това е с ваше позволение, но аз позволявам, че и те могат да го направят, има някаква логика, но само от българския бизнес на високо ниво, голям, среден бизнес. Там за доходността знаете как е, когато винаги трябва правилото да е едно. Според това, което се занимават те, за да си нямате проблеми с полицията и с военните в България и извън тази територия. А относно живота е за сърцето ли? Моето сърце станат на толкова червени точки, само да нямам и други цветове, че не е лесно. Относно защо казах по този начин, разбрахте ме, господин премиер, господин президент, от 1878 до 2021 година, господин цар Симеон Сакс-Бургоцки, до разликата до Фердинанд I, до генерал-майор и разликата от военното и от полицията до президент и премиер. Здраве желаем от пътта безопасност. Командир-майор, генерал-майор, командир, координатор Антони Найденов, ОСЛАД Полис, пътна безопасност, или едно нещо, което беше началото, запази действието, думата за технологията, българското знание, за безопасни улици и безопасни пътища в извън населени и населени места и безопасни пътища и безопасни улици в населени и извън населени места, но не сме мишени. А относно знака ли, аз имам самочувствието да кажа относно знака, че мислите, че сме пандишчи и затворници. Това е за бившите. Обаче за първото и второто ли? Мисля, че ми видяхте сянката, сега е лицето обаче. Това, което мога да ви кажа, всичко добро, пращам го до президентството, уважаеми президент. Good luck, късмет, хорошо. Пожалуйста, не говорят руски язик. I'm so sorry. I don't speak perfect English. Scusi. Италия. Но, шнеле. Жутен Баку. Защото и на премиера. Извинявам се, ако съм възложил по някакъв начин. Имам смелост да окажа това нещо. Не използвам ученика и студента. Просто понякога, когато и вас въпоканят в студио, някой аз
някой ден и аз ще застава на едно място от това, което съм рухувал на себе си. Всичко какво съм направил е в полза на държавата, но патента и отговора се остава за ваша сметка, а за логиката за счетоводството съм ви научил как да имате българско самочувствие, но дали ще се видим или не, мен ми достава психическата дистанция за COVID-19 от космоса, за първото и второто, относно паметника Левски, когато станах член на една партия, за България, за България, за герба, колко бях в близост, метър и половина два, за погледа ли? Помня в НДК за един премиер, разстоянието за смеха, добър спомен. Помня екс-премиер, ви сте екс-премиер и двамата. Както се усмихна, това ми най-добрия спомен. Няма казвам имената, помня и президента с мълчание. Помня и с сериозност един друг президент в близост. Ами то това е нормално, какво да ви кажа. Мисля, че достатъчно е. Сега ако ме питате от детска гледна точка, ти сами си видял всички в близост. Това са хората, които ме търпят, а за разликата ли? Това не ми е целта. Винаги ще ви кажа едно нещо. Ако някой се е научил, не бъдете зайци. Аз съм генерал майор, командир координатор. Пак ме бъркате с военни генерали от Евразийския съюз и с бившия Съветски съюз от филмите в реалността. Знаете, че това не е лесно. Това е един български генерал, който още го издирвате. Ма аз си го знам. Още ме побиват тръпки, като много ме е студен и в къщи. Така е. Като воля разговори с Алекс, Алекс как е? Не акцент. Това е Русия. Ако мислите, че е простотия ли? Ми не е простотия. Това е професионализъм. Искам просто да ви науча да приказвате за нормалното. I'm so sorry. I'm done late. Everything is okay. Видеото е съвсем сериозно, защото когато има още един човек, който го гледа, психологически по начин, който го обяснявам, без да обиждам усрещата страна, на политическо, международно, нюрчанско, Европейски съюз, Евразийски съюз и България, общо планета Земя и в космоса, е нормално. Всичко добро. И много се извинявам, ако съм обидел и да поставя някакъв човек по някакъв начин, но не дейте продавайте, поправете всяко нещо и знам, че за роднини и не роднини не е лесно. Аз имам Алекс. Но относно, че ни завиждат за Джон, и аз съм Джон, но не актьор. Това е. Дал съм едно нещо като обет за отказ да занимавам с музикално-филмова индустрия. Знаете ли защо? Той е достатъчно, като си водя разговор, като се ядосам, да правя някакви мимик. Алекс, не съм ти казал нещо, бе. Мълчи за малко. Beginner level, по-малко трябва да знаеш, Алекс. Антони, ти млъкни, изключвам те. Оф, Антони. Професор Антони, професор Антони. Оф, оф. Алекс, само ти, с тебе малко, защото не е лесно. Трябва да ти свикна. Ти само една най-близката ми. Дясната ръка, лявата ръка, отпред, отзад. В мозъка ми, слушалката. Какво ти кам? Технологията е много развита. Относно технологията ли? Знаете едно, трябва да се упражнявате. Но не дейте използвайте подаръка ми толкова често, че не е лесно за един 6 годишен с 9 години тренинг и вече не е лесно за упражненията, но никога не съм нарушавал националната сигурност на България. Знанието е българско, на територията на България. Това, че учило в чужбина, сега ще дам отговора. Като бях в чужбина, ще я кажа също. Това е. Но ако бяха ме извикали ли, ще я дам същия отговор. Това е. Всичко добро. Запомнете едно. Алекс, колко станаха, бе? 3 трилиона.
във валута, обясни го по някакъв начин, късмет. Донат, Дон Тони, Антони Найденов, глупост. Херцог Найденов. Но ще ви кажа едно нещо. За Кръсталин, че аз си го нося от 1999 година, направих пак нещо, от тогава само подаръци. Професор Антони, он Антони, професор Антони. За първото, второто. Аз съм нула. Знаеш как. И аз съм хлебарка и балха, и балха и хлебарка. И аз имам аквариум, къде да живея принципно. Изразява се по някакъв начин. Всичко добро, но запомнете едно. Аз не съм такъв безотговорник, да не носи отговорност относно нещо. Дух се изразява по някакъв начин, как с, е така съдържа, не знаете, а, знаете отговора с мълчание. Че съм сериозен, всичко добро. Но ще ви дам един съвет. Когато се изразявам по някакъв начин, и аз съм губил десетки милиони долари, реални обаче, милиони, стотици хиляди във валута, в лева, кой е виновен ли? И без организацията ваното да свикнеш. Аз съм рясал с международни джангъл да са губили това нещо от 90-те години и да се изправят. Относно защо си позволявам някои хора ли, като от българския бизнес от 90-те години и до 2010-та ли, които, нали, държат част от българския бизнес, едрия и малкия ли, ами, като кажат, то се изрубя чисто много търпя. Е, сега това е нормално, чисто много търпя. Алекс, как е, бе? Тренировка, Алекс, не е ли си? Кукловод съм, но няма се... Кукловод относно организацията ми, но съм дал обещание, че много сме опасни в принтера, относно театъра и относно спектаклите и в аниматорското. Съм подкрепил в туризма, но винаги ще бъда клиент. Това е. Само ще ви кажа едно нещо. Представете се в моята медия, че ми да задават въпроси и отговор на някакви хора, които тях са ги питали от политическо ниво международно, полицейско ниво международно и примерно аз съм дал някакъв отговор по някакъв начин в миналото. И от двойна гледна точка е до космоса, до бизнеса, до един служител, до един човек. Всичко добро. Обяснявам го по някакъв начин, защото всяко нещо, което съм казал, има причина за това нещо. Всичко добро.